Здравейте, аз съм Ники, а вие гледате канала Borda Game. Часът, в който започвам да заснемам видеото е 12.45 в понеделник на обяд, което означава, че остават точно 15 минути до началото на жребия за осми на финалите в Шампионската лига. Реших да го изгледам тук, пред дъската, пред камерата и най-важно да го направя пред вас, макар и не на живо, все пак ще видите моите реакции при изтеглянето на отборите и при оформянето на 8 двойки в фазата на най-добрите 16. Вярваме, че този клип ще има добавена стойност дори за хората, които са наблюдавали жребия на живо. Вярвам, че всички вие вече сте наясно с двойките. Но все пак аз ще ви споделя моето скромно мнение, някакъв анализ, някакви прогнози за това, кои 8 отбора ще продължат към четвърт финалната фаза, на база най-вече формата им към момента, но в следващите 3 месеца много неща още от сега казвам, че могат да се променят. А пък хората, които не са гледали Жребия, така ще могат да наваксат, само че ще трябва да се преминат с моите реакции, но няма се пропусна пропуснали нищо важно. Все едно ще са гледали а, тегленето на двойките. При мен всичко е готово. Обърнал съм телевизора така, а, тук мен, на, на, на дъската, за да виждам всичко достатъчно ясно. Вярвам, че няма да объркам името на. А, нито един отбор, написал съм си, кои са поставени и не поставени, за да не объркам нещо. Чакам жребия да започне, но докато го правя, не искам да забравя да ви... Благодаря от името на екипа на канала Board Game за страхотния начин, по който откликнахте на нашето предизвикателство за 150 харесвания на видеото с обзора на груповата фаза в Лига Европа. Обещахме ви видео за Лига на конференциите и разбира се, го има. Справихте се изключително бързо с това предизвикателство. Някъде за 3-4 часа вече имахме 150 харесвания. За това сега покачваме бройката, т.е. предизвикателството става по-изпитателно. Този път ви предизвикваме да ударите 200 харесвания на този епизод, с реакцията ми на изтеглянето на жребия в Шампионската лига и ако го направите в първите 24 часа след публикуването на клипа, то ще качим и видео с моите прогнози и очаквания за 8-те двойки, както в първия лиминационен кръг на Лига Европа, така и в този на Лига на конференциите. Отново, вие сте на ход, така че очакваме, харесваме и вярваме, че ще се справите с лекота и с тази задача. И не забравяйте да оставите долу в коментарите вашето мнение за 8-те двойки, които са се оформили в Шампионската лига. Кажете ни кои са вашите фаворити. За продължаване на четвъртфиналите, кои двойки чакате с най-голям интерес, кои мачове ще чакате с най-голямо нетърпение. А, буквално след няколко секунди, едно каче на борда гейм, започвам да гледам Жребия и, съответно, ще видите и моите реакции. Не съм най-големия клон на света, няма да направя някакво феноменално шоу, но всеки, разбира се, фен на футбол си има своите емоции в такива моменти. И така, скъпи приятели, време. Всеки момент ще започне теглянето на жребия. В момента Хамид Алтън Топ, който е посланник тази година на трофея от Шампионската лига, предвид, че финал отново е планиран за Истанбул, Дано но най сетне се състои а, там на стадионата Тюрк. На 10 юни, ако не ме лъжи памета, трябва да бъде изигран финала. На момент ще гледам така в страни от камерата, но разбирате, че следя какво се случва на жребия в Нион преди малко мина този стандартен клип, с който с много хубави екшен кадри се припомнят отборите, които са на усми на финал. Аз ви припомням, че поставени са победителите в групите Наполи, Порто, Bayern, Тотнам, Челси, Реал Мадрид, Манчестър Сити, Бенфика, не поставени. Ливърпул, Брюш, Интер, Айнтрак, Франкфурт, Брюш, Айнтрак, Франкфурт със сигурност с изненадващо присъствие. В фазата на най 16 Милан, Лайпциг, Брусия, Дортмунд и Пари Сен-Жермен и след малко ще започне въртенето на топките, за да видим кой срещу кой ще се падне. Трябва да кажа, че се вълнувам доста винаги, когато се тегли жреби. Без значение дали става дума за голямо първенство европейско или световно при националните отбори, дали за Шампионската лига, но и в случая предполагам, че вълнението се обяснява и с факта, че снимам това по-нестандартно видео, което до сега не сме правили, но се надявам, че се справя. Първите мачове от 8 на финалите ще се играят още в средата на февруари, в рамките на две поредни седмици. Вече имаме 4 мача в едната, 4 в другата. След това една седмица пауза и в началото на март ще разберем вече кои са четвърт финалистите. И едва тогава ще стегли жребия за четвърт финалите в Лига Европа и Лига на конференциите също. Ще се изтегли сега в този понеделнишки ден на 7 ноември жребия за първия кръг от елиминациите и след това вече ще се стигне до нов жреби за 8 на финали и така нататък. Също не забравяйте да станете наши последователи. Преследваме цел от 6000 абонати. До началото на световното първенство не остава много време, само две седмици, но пък ние вярваме във вас. Ще се радваме, ако ни подкрепите. Ще сме ви супер благодарни, както сме благодарни на всички вас, които го правите вече доста дълго време. Вече си стана повече от половин година, откакто работим активно на Board the Game и то на български, така че надяваме се сте доволни от нас и затова се опитваме да правим и различни неща а не само а, някакви по-задълбочени анализи, но разбира се и към тях ще продължим да се придържаме. Доста обяснения винаги преди теглянето на жребия, как се процедира, да се надяваме, че тази година няма да го объркат в сравнение с миналата, защото помним, че преди една година тотално плескаха жеребия за осми на финалите, тайде Та на ново, тъсменени съперници и така накрая дни останаха доволни, други не особено, защото ПСЖ трябваше да играе с Реал Мадрид. ПСЖ отново е във втора урна, Реал Мадрид отново е потенциален съперник, както и отбори като Манчестър Сити, като Байер като Наполи, като Челси. Изобщо на парижаните това второ място отново може да им коста много и то по разлика. С и то по критерии в карни голове при гостувания. Добре, от тън топ няма проблеми с развъртането на топките. И първият отбор е Разен Башпорт Лайтик. Съответно, понеже обаче отборите от урната на непоставените са гости, ще ги записвам от тази страна. Жебият отрежда съперник на Лайтик да бъде Манчестър Сити. това за Манчестър Сити изглежда като доста приятна възможност за игра на отворен, атакуващ футбол и съответно за продължаване напред Сити определено, предвид какви отбори има сред не поставените тук тегли доста добър жреби. Брюш е следващия изтеглен отбор Брюш, който за сега разбира се впечатлява всички с представянето си, но Брюш в същото време трябва да кажем, че който е гледал мачовете на белгийския тим, знае това не е отбор, който играе някакъв феноменален футбол. По-скоро подреден, организиран така че Брюш разбира се е желан съперник за много тимове от а, урната на поставените. Всеки ще а, се израдва за да срещне белгийския тим. Сякаш е прекалено дръзко и смело да мислим, че Брюш може да стигне по-напред. Днес и аз съм доста умерен с очакването си към този тим. Това, което направи в груповата фаза е фантастично. Брюш е първия белгийски тим, ако не се лъжа, който играе на осми на финал. Бенфика е съперник на Брюш, което означава, че пък хората, които се надяват Бенфика да стигне доста далеч, сега могат да а, имат още по-големи надежди и да стискат палци, защото Бенфика ще има възможност да преодолее един така по-поносим, наглед приятен съперник и да продължи към фазата на четвърт финалите. Тук на сетна ще гръмки двойки. Ливърпул изтеглен е от урната на непоставените, което означава, че сега всички тръпнат в очакване. Е, вие като гледате видеото, няма да тръпнете вече такова очакване. Ще знаете кой е съперник на Мърси Сайци. Мюхен, разбира се, е една от опциите. Няма как да е Челси, няма как да е Наполи. Имаме Реал Мадрид, Порто. И да, нещо такова, мисля. Не знам дали не са само две топките. Аз се ориентирам Реал Мадрид и Порто, да. Точно така. Кой е от двата? О, Реал Мадрид. Ето го повторението на два финала, които се играха в последните години. И то този път ще имаме два мача. Ясно, че това се превръща в гигантския сблъсък. На Реал Мадрид срещу Ливърпул. Отново пак ще се говори за разчистване на стари сметки и така нататък. Изобщо ще бъде супер любопитно и предполагам, че имаме много динамични, много интензивни, супер мачове на високи обороти, защото и двата отбора играят така, именно на скорост. Милан е изтеглен. Следващия отбор от тези, които завършиха на второ място. Да видим Милан. Какви са опциите? Няма как да е Наполи. Челси няма как да бъде. Тоест, .е. Порто е вариант, Байер Мюнхен и Тотнам. Мисля, че това са трите опции. Признавам, че на моменти не успявам да видя какво показва компютъра, но Тотнам. Тотнам срещу Милан. След като Милан игра в Лондон срещу Челси, сега срещу Тотнам. Но ако Тотнам продължава да не бъде в особено бляскава форма, Милан тук може да има доста добри шансове за продължаване. Макар и реванша да бъде на Тотнам Ходс Прастедиам, Антонио Конте се завръща в Италия отново. И то на Джузепе Меаца, който му е достатъчно добре познат. Случая на Сан -Сиро. А, също може да се каже, тъй като ще играе с Милан. Айнтрах Франкфурт, също желан съперник. Колкото си изпълням, тотно ми Милан имаха едни матчове преди, може би, около десетина години в Шампионска лига или бъркам. Но имаше нещо такова. Не знам дали отново не бяха в елиминационната фаза. И се на Айтрак Франкфурт е Наполи. Е, сега и неполитанците могат да празнуват. Наполи и Бенфика, отборите, които от началото на сезона са най-впечатляващи за много хора в Европа, имат чудесни възможности за продължаване. Така, доста криво тук дойдоха нещата, но окей, okay, да. Имат чудесни възможности за продължаване към четвърт финалите. Бенфика също е Наполи срещу Айтрак Франкфурт. Остава ни също да разберем кои ще бъдат последните двойки. Борусия Дортмунд попада в шестата. И тук Байер Мюхен, няма как да бъде изтеглен. Тоест имаме, дъто го написах, като с краката си. Добре. Имаме Порто и Челси като опции. Порто срещу Борусия Дортмунд ще даде страхотен шанс на един от двата тима. Добърда в фазата на най-добрите 8. Едните топки май са по-бели, другите по-сини. Правят някаква разлика да не объркат нещата. Челси обаче. Челси срещу Борусия Дортмунд и това може да бъде страхотен матч. Но да, разбира се, Челси изглежда като фаворит, но да видим до тогава каква ще бъде формата на отборите, но и с Борусия Дортмунд тук шансовете за мен не са никак малки за продължаване. Но буквално след една минута, последните две двойки остават, ще ви кажа и след кратко премислене, ще запиша още едно клипче и него ще добавя в епизода, за да ви кажа как мисля, че ще се развият осми на финалите. Интер. Интер срещу Порто. Няма друг вариант, разбира се ще бъде отворена топката про форма, струва ми се. Или пък изобщо не. Интер срещу Порто и съответно Пари Сен Жермен. Така, тук трябва да напиша Порто, разбира се, а не Интер. Беше логично, че в даден момент ще оплескам нещата. А Пари Сен Жермен е срещу Байер Мюхен, разбира се, няма друг вариант. ПСЖ срещу Байерн в повторение на финала от 2020 година, в два матча. Е, както винаги на осми на финалите имаме а, супер сблъсъци. ПСЖ срещу Байерн. Байерн ще бъде домакин във втория матч. Ето го и пълния жреби. Като разбира се впечатление правят Реал Мадрид срещу Ливърпул, ПСЖ срещу Байерн. И пак кажете, че сега ПСЖ не трябва да се ядосва за това, че изпусна първата позиция. И то по този супер елементарен начин, оставайки зад Бенфика и сега играе срещу Бар Мина е сезон срещу Реал, сега срещу Байерн. А в ПСЖ са силно са един от тимовете, които не са си пожелавали. Точно Байерн и това въжи, разбира се, в обратния вариант кратко прекъсване за няколко секунди и ще ви кажа как мисля, че ще се развият тези двобои. И така няколко бързи прогнози, буквално за минута, минута и половина, но с условието, че няма как да знаем какво ще се случи с формата на отборите до след 3 месеца, когато започват осми на финалите. Защото всяка година всеки може да си припомни какви са били впечатленията от изтеглянето на осми на финалите и как имаше дни очаквания, когато дойде време за мачовете, те са напълно различни за поне 6 от 8-те двойки. Поне винаги е така при мен. Защото те първи имаме световно първенство, ще видим кой е контузен, кой е възстановен, как ще играят отборите след световното първенство, кой ще навлезе най-бързо във форма, например, Наполи Бенфика ще бъдат ли и тогава толкова сензационни с резултатите. Изобщо много условности. Така че тук буквално правя някакви прогнози за ваше удоволствие. Признавам го, защото някои хора ще кажат так, какви са твоите прогнози. Правя го само единствено за вас, скъпи приятели. Манчестър Сити и Лайпциг, да кажем високо резултатен матч. Лайпциг трудно може да спечели в някакви нискорезултатни сблъсъци с Сити, но сега би било супер дръзко да посочи, че Лайпциг ще продължи напред. Няма нужда да очак такова търсене на изненади. Бенфика срещу Брюш въжи същото. Брюш може да се противопостави, но вярвам, че Бенфика, ако запази това ниво на представяне, Бенфика е отбора, който играе много по-добрия, много по-модерен футбол, футбол, чрез който може да преодолее дори един добре организиран защита тим като Брюш. Реал Мадрид срещу Ливърпул тук става бая сложно. Честно казвам, но не знам. Наистина пак се замислям за трите месеца, които предстоят от тук на сетне. Какво мога да избера? Дали Ливърпул тогава вече ще е в по-добра форма или Реал Мадрид отново ще покаже, че просто има предимство срещу Ливърпул. Много ми е трудно, не знам. Но хайде ще сложа Реал Мадрид. Не знам, просто Реал Мадрид се пак Реал Мадрид и шампионската трига. Но той за Ливърпул въжи също, също, също отбор с огромни традиции и успехи в този турнир. Слагам го и така, на слука, наистина, просто на случая не мога тук изобщо да предвидя какво ще стане. На тот Милан, тук ще си позволя нещо като изненада да потърся. Ще кажа, че Милан има шансове да отстрани Тотнам на Конте, тъй като Конте не се слави с супер резултати в европейските турнири по принцип. А и струва, ми се струва, че от отборите в първа урна Тотнам е един от преодолимите за Милан, ако все пак и шпорите тогава все още са колебливи. А и Милан има умението, както вече няколко пъти казвам и в видеа на канала, да спечели големи мачове, но и зависи тогава каква ще бъде битката за титлата в серия, къде ще е Милан в борбата за върха. Наполи Айнтрахт Франкфурт, тук е ясна работа. Айнтрахт мисля, че може да бъде конкурентен на Наполи, но чак да отстрани на аполитанците, това ще бъде супер сензация. Челси срещу Борусия Дортмунд, тук също ще потърся нещо изненадващо. Мисля, че Борусия Дортмунд, ако продължи да играе добре в защита, както го прави до момента от началото на сезона Седин Терзич, може да отстрани Челси, но пак зависи от това дали Челси при Потър ще се развива, тъй като в този матч с арсенал в вчерашния ден, в неделя, не се видяха никак позитивни сигнали, тъй като Челси беше на моменти тотално надигран за мен. Да, някой казва тръвностоен матч, само че за мен дадени периоди от мача Челси изоставаше супер, супер, много от Арсенал и едва градеше някакви атаки. Така че Челси трябва да изглежда драстично по-добре, за да отстрани Борусия тим, който вече има повече баланс и стабилност в играта и не просто вкарва голове, но и умее да се брани. Порто срещу Интер също ми е много сложно. Последните две двойки са ми супер трудни за предвиждане, но Порто срещу Интер хареса много отбора на Порто като състав, като футболисти. Пак зависи Интер тогава в какъв момент ще бъде, дали ще се бори за четворка, за титлата, след тази загуба от Ювентус в Дерби в Италия. Титлата за сега остава доста далеч от Интер. Чуя се къде да поставя магнита. Не знам, Порто миналата година отстрани Ювентус. Има своите силни изяви в Европа. Реванша е в Португалия. И тук ще опитам нещо по-нестандартно. Ще кажа Порто. Ще ми се разсърдят феновете на доста от грандовете, но това са ми вижданията в момента и то наистина те са непретенциозни. А, няма да залагам на тях, не го правете и вие. Ще си запазя правото преди да започнат осми на финалите, да направя нови прогнози, тогава вече като знаем коя е актуалната форма на отборите. ПСЖ и Байерн. ПСЖ пак ли да отпада на Смина финал? Пак се супер състава, пак срещу друг от грандовете. Байерн опитния европейски боец. Но ако Байерн пък изглежда в елиминацията, така, както беше през миналия сезон с най-осман, ПСЖ може и да си продължи напред. ПСЖ ще иска да се реваншира за онзи финал, разбира се. По принцип, логиката в главата ми ме тласка към Байер Мюнхен, просто защото Байер не е отбор константа в Шампионската лига и още от едно време в Купата на Европейските шампиони, докато ПСЖ е именно в такива мачове, видяхме миналото един срещу Реал Мадрид, в даден момент просто се сгромолясва, без значение какви звезди има в състава си. Затова, ако може, ще я да сложа равенство, ама да предвиждам Дуспи след два мача също бая смело. Така че, хайде, слагам Бар Мюхен, да не се мотая повече. Казвам, че ще е Баер, но от друга страна, то пък ПСЖ пак да отпада наистина. Айде този път да бъде ПСЖ. Айде да видите, че аз наистина ей така, действам тук на слука, премислям нещата пред камерата. Този път ПСЖ е да отстрани Байерн. Така приключва това видео. Надявам се, че ви е харесало. Кажете им в коментарите. Не забравяйте 200 харесвания и ще направим видео с моите очаквания за двойките в Лига Европа и Лига на конференциите. До нови срещи на Борда Гейм.